Здравейте! Нека да разгледаме един апартамент за продажба. Това, което виждате вляво, веднага щом влезем е тоалетната. Вдясно виждате едната спалня с тераса, която е остъклена. Следващата стая е спалня номер 2. Двете са с изложение изток. Това е баня с тоалетна. Бойлерът е скрит, така че да не пречи. Коридорът е широк, там е място за пералня и сушилна и няколко удобни големи гардероба. Сега влизаме в едно широко пространство, хол с открита източна тераса, климатик Дайкин. Трапезария, кухня и една тераса, която е вкарана в общото пространство, на която има бюро и удобен огромен гардероб. Много е широко. Кухнята е напълно оборудвана. Съдомиялна, хладилник, фурна, котлон, всичко е на фирмата Беко. Висок клас.